Сега, ние оставаме в здравната сфера, само че по друга тема. При мен е Аделина Любенова, председател на инициативен комитет на фармацевтите. Здравейте и благодаря, здравейте, че сте поканата. Вие сте тук, за да си говорим за факта, че вие алармирате за ръст на заболяванията на салмонела, хепатит и дизентерия. Да, така е. Откъде се появиха сега? Добре, салмонела, хепатит и дизентерия. Ами, вижте, колегите, които са част от сдружението и са собственици на аптеки, през последните две седмици особено, алармираха, т.е. изпратиха своите съобщения до нашия офис, че всъщност много голяма част от пациентите, почти всеки трети и особено голям брой малки деца, наистина страдат от чревни инфекции. Като в голямата си част тези чревни инфекции са ентероколити, една голяма част са салмонелозни. Сега знаете, че салмонелозата, по-точно всички знаят, че салмонелозата се установява чрез тест и така нататък. Но нашите колеги предполагат, че това е точно салмонелоза, защото всъщност симптомите са такива. Естествено, имат някакви единични случаи на... Тоест, дойдоха много доклади. И затова решихме, че е редно да алармираме и да инициираме по този повод една среща, един обществен кръг, който да постави подходът единно здраве, който, между впрочем, е вече на 60 години в света и в България на фокус. Защото това е един холистичен подход, който обединява инициативи, провокирани от зоонозни болести, така че да се намери един баланс, в който така или иначе да бъдат информирани по-добре пациентите за разпространението или за движението и динамиката на този тип болести. Кажете ми, как се получават най-често, как се получава заразяването с трите вида, за които вие говорите, салмонела, дизентерия? Ами, салмонелата се дължи на лоша хигиена, т.е. в повечето случаи това е едно бактериално заболяване, което се дължи на недобре обработена храна или на питейна вода, която не е достатъчно чиста. Обикновено е свързано с някакви фекални замърсявания и оттам вече тази лоша хигиена провокира тази сериозна епидемиология, която се наблюдава. Всъщност, колегите точно това се притесниха, че изключително много малки деца, които са по 4 години, са се след връщане от ваканция, са се оплакали и съответно е трябвало... Добре. Те са били дехидратирани. Това означава, че някъде в курортите, в местата, които това ги значи водите, точно да, това. Се случва нещо, се случва не е нещо такова, т.е. намалена е хигиената или контрола на тази хигиена или храната, която се употребява. Обикновено салмонелата се пренася от птици или от влечуги, дори от костенурки, например. Но ние искаме по-скоро да поставим фокус върху това, че е крайно време този подход, който е факт в цял свят и в Европа, да дойде и в България. Т.е. да се обединят и политики, да се направи рамка, да има една колаборация между ветеринари, между лекари, между общественици и академични среди, да се стъпи на една такава по-здрава основа, така че да се превантира, да се намери холистичен подход, да не се стига до тези случаи. И за това днес правим тази работна среща. Поканили сме политици, поканили сме експерти, епидемиолози сме поканили, поставяме и темата за замърсения въздух, защото в тези доклади, ето тук, които са дошли от област Ямбол, от област Пловдив, от Бургас, от Благоевград, София, Перник, въобще цяла Южна Хасково, дори и замърсения въздух от пожарите. Само искам да прочета няколко данни, които дойдоха вчера от Министерство на здравеопазването, за да разберат нашите зрители, кои са числата зад вашия апел. Данни за заболели от салмонела 31 за последната седмица, 510 от началото на годината, 215 за цялата 2023 година. Тоест, само за началото на годината имат два пъти и половина по-висок ръст.
Интересни са данните за заболелите от вирусен хепатит, 18 за последната седмица, 384 от началото на годината, все пак за цялата 2023 година са повече 506 души. Кажете ни за това. Колегите съобщават по-различни цифри. За салмонелата цифрите са по тези области, които тук имаме доклади, са около 260. Затова решихме, че трябва да се алармира задължително. Тоест, чревните инфекции, както ви казах, ентероколитите превалират, всеки третия с ентероколит. Сега това лятото, защото е сезон на такъв тип заболявания? Да, това са летните заболявания, може да се каже. Но има и много COVID. COVID и затова не само тестовете се продават толкова активно, т.е. въздушно-капковите инфекции, респираторните инфекции са доста високи. От тук говориме и за дори лаймска болест. Цяло лято говориме за кърлежите, за ухапване от кърлежи и така нататък. Това не е някаква супер трагедия, но все пак, когато не се изследва кърлежа, е възможно и както има случаи с лаймска болест. Тоест, нашата идея не е толкова да акцентираме върху цифрите, колкото върху липсата на този подход единно здраве. И искаме да поставиме на фокус както подхода, така и тази възможност аптеките да бъдат едно информационно звено, в което да се превентира цялата тази динамика на болести между животни и хора. Да се мери баланс. Обяснете ни практически как си го представяте. Тоест, има в аптеката отделно гише и човек, и който да... Не, първо идеята е да има рамка, която да бъде одобрена от институциите, от Комисия по здравеопазване, от Министерството, в която да се обединят данните от замърсяването на въздуха, т.е. Агенцията по околна среда да се включи тук, освен Агенцията по безопасност на храните, която трябва да се включи тук, академичните среди на базата на научните изследвания и така нататък. И цялата тази информация да влезе в един календар на единно здраве, който аптеките, като най-достъпните здравни специалисти, да могат да предоставят на пациентите като превенция. Това е идеята. Така си го представям. Така се прави по света. Така се прави в Щатите и в Европа. Това е следващия ми въпрос за по света. Свикнали сме да се сравняваме с всички други в Европа, с най-развитите държави. Тук обаче, когато става въпрос за болести, знаем, че те са навсякъде. Тоест, няма изолирана държава. Да, така е. В същото време, можем ли да кажем, че именно поради недостатъчно внимание от страна на институциите, от страна на бизнесите, хотелите, хората, които се занимават с туризъм, особено сега в летните месеци, ние страдаме повече от такъв тип заболявания и поради факта, че нямаме такъв единен подход. Примерно, за да го сравним с една Скандинавия или с Северна Европа. Опитам се да разбера дали тук може да кажем ние сме по-зле или... Аз ви благодаря. Напротив. Точно така е. Ако може би работеше този единен подход, защото има данни. Ако отидете на страницата на Агенцията по околна среда, вие виждате колко е мръсен въздуха. Нали? Измерват се и така нататък, особено след взривове, пожари и така. Ако отидете в Агенцията по храните, има данни. Ако отидете в Министерството, ето има данни каква е епидемиологичната обстановка. Но къде е обобщението? Къде е подхода? Къде са политиките? Къде е рамката? Тоест, това не е критика, по-скоро идея. Крайно време е, защото това единно здраве е поставено преди 60 години в Америка. Преди 20 години в Манхатън са създадени 12-те принципа, холистичен подход за това как да работим при това движение на болестите между животните и хората. Защо в България това не се е случило до този момент? И ние задаваме не само този въпрос, но и подаваме ръка как като събирателен център аптеката да обедини всичките тези интереси, т.е. информацията, която е при ветеринарните лекари. Защото ето чуваме всеки ден, случват се някакви събития. Чума по дребния добитък, някакви други проблеми, туберкулози и така нататък. Ако има един такъв единен център и информацията е обединена, както ви казах, има такъв календар, който е създаден. Аптеката е най-доброто място, където може да бъде превантирана тази цялата идея за това да се спасиме от тези епидемии. Защото това е идеята. Превенция. Добре.
Много ви благодаря. Аделина Любенова, председател на инициативен комитет на фармацевтите. Говорихме си и за факта, че именно фармацевтите алармират за ръст на салмонела, хепатит и дизентерия. Това лято случаите са доста сериозни. Надяваме се, че няма да има сериозни проблеми и сериозни епидемии. В същото време те предлагат идея за един подход към здравеопазването, въобще към този тип болести. Надяваме се, че в крайна сметка българските политици и хората отговорни за това нещо ще вземат нещата в свои ръце. Сега реклама. Връщаме след малко в студиото.